всички за мен и нощта за нас. Твоите очи чакат всеки ден да ме видят пак. Времето лети и мина покрай нас, прати нежен дъжд. Още искам те, само те, искам само. Кажи какво се случи. Първото нещо, което ти предложих, беше един истински убиец на Айкари, смисъл една много качествена и луксозна прокосмокачка. Ти я спечели. След което ти предложих един чифт топли пантовки по твой избор от тези, знаеш там, кученца, котенца, какви си избереш, но ти отказа. Ти отказа. И накрая ти предложих да замениш прокосмокачката за една връзка сплетена на плитка рибен кос. Домашен чесън, за да те пази от вампири и всякакви такива изроби по практиците, така че... За съжаление, въобще не обичам чесън. Ма ти няма да го ядеш. Той седи за да те... Да, за да те пази от вампири и от лоши неща. Добре, благодаря ти. В мръсните нощи. Така се казва. Дани, първото нещо, което ти предложих, беше абсолютно същата прахосмокачка като на сестра ти, но в друг цвят. Ти не, ти категорично каза не. Ти си искаше твоето 0 лева. След което ти предложих нещо, което е било много полезно и красиво от азиатски происход. Аз не, все още не знам как се казва. А, вие са ходили в Китай, може би знаете какво е това. Едни неща дед висът и като духа вятър издават звуци. Не, сещаш ли се едни тръбички? Да, сещам се. Ясно. Такова ти предложих, но ти ми го отказа и него. И накрая ти предложих един истински камертон, за да даваш тон на сестра ти, защото виждам, че тя много те юрка. Полезно, благодаря. Да, ти да й даваш тон, тя да пее, за да ти пее по твоя камертон. Страхотно. Да, честито и на тебе. Това си печелят специалните ни гости от играта ни, от втория кръг на играта. А ние да видим какво ще спечелите вие с пета и шеста топка от нашата сфера. Сядай където... О, там сте ни донесли. Няма да ми покажете сега още какво сте ни донесли. Добре, готов е вече клипа към сингъла ви. Как беше, много далеч ли беше? Откъде взехте идеята за сюжета? Ами това беше идея на режисьора Наско Арет. Заповядай. Нашите интереси съвпаднаха. Общо взето и двете имахме подобни идеи и той като дойде с готовия сценарий... Вие казахте, това е нашия. Направо настръхнахме при мисълта, като просто съчетахме музиката с сценария и настръхнахме и двете. Тръпки ни побиха, честно. Знаете ли какво? Прочетох тук в информацията, която имам за вас, Мания. Аз знам какво е Мания, но се изненадах, когато прочетох, че Мания е била богиня на подземното царство. Да. Вие знаехте ли го, когато кръщавахте дуета? Не, въобще. Много беше интересно, че когато режисьорът донесе сценария, ни разказа случката, историята, мита по-точно. И какъв е точно? Съществувала е такава Мания, майка на подземното царство. И тя е била майка на всички останали мани, нали, тя е кръстницата на всички останали, според древноиталийската митология и древногръцката. А оттам три божества, един мъж и две жени, които общо взето съвпаднаха с нашия сценарий неочаквано. Има такъв мъж, Плутон. Така. Как беше твоето име? Дани, много ме затрудняваш. Може да бърво ще ви няма значение. Те са популярни божества, богини. Те обаче историята е доста трудна за учене. Добре. Има много неща, много интересно. С хъли Хера да не е, не знам какво. Не. Пак е с хън, но не мога да се сета, както и да е. И моята също богиня, и ето сега не беше Барсемона, но нещо подобно. Значи едната, която всъщност се оказва Юлия, се занимава с такива магии. Ти си зла. Кучетата са, примерно кучетата, бичове и къмшици, такива неща са нейния... Аха, той да ти сега роля, ме сложи като аз не отговаря. Не, отговаря. Да, точно не отговаря на нейния характер, въобще не исках това да кажа, но облеклото ѝ беше точно такова, без да се знае за тази история. А моето ампула, или това, което е... Добричка, не ви!